Моля и номер 2 да се стане зад него. Аз ще прекъсна за малко, Владо Илия, за да кажа няколко неща за мазератите, което виждате пред вас. Автомобил пилотен винаги ще се стартира първи в нашата превара. Мазерати Гибли, някои от вас знаят, това е трето поколение на Мазерати, изключително бърз, спортен, елегантен автомобил, 400 конски сили, 3 литров V6 мотор с твин турбо, наистина страхотен, прекрасен за управление, 8-степенен CF автоматик. Лично имах удоволствие да го покарам, наистина е страхотен. Пожелаваме успех и безаварийно на отбора на Мазерати. Нашия директор Филип ни разказа техническите данни на Мазерати, но как се чувстваш вътре, може само да ни каже. Перфектно, това уникално. Какво усещането да си зад короната? Това е невероятно усещане. Не е лесно, оставаш без думи, когато си в този автомобил. Само навигаторът сама си да ни каже, че Тризъбец е Каква беше? Най-ексклузивната и добра марка е Тризъбец. Имаме основание да й вярваме. Изчакайте още малко търпение. Койте се, коланите се служете все пак. Толерантността на пътя и безопасността на всички участници и състезатели на първо място плащат рали, така че с сядането всеки да се познава по тази колана. Само около 4 минути до старта на първото издание Премиум Рали Свети Глас София.